В днешното видео ние ще играем на играта Going Balls. Съм да си взел любимата топка. В любимия ми свят... Не, то след го мразя, не знам, що съм в него. Аз не мога да си купя любимия смисъл. Аз мая само първия свят. Добре. И сега ще мога да си купя любимия ми свят, май. Много си готов. Така обаче... Днес ще игра в Going Balls. Да, това е първо видео, знам. Но знам, че е много популярно да се създават канали. Така реших и аз да си създам един. Здравейте, аз съм Филип. И в днешното видео аз ще разказвам интересни факти за мен, докато играя на играта Going Balls. Видеото ще е под 15 минути. Защо? Защото моят телефон е Motorola, както знаете, моторолите си направиш канал, то видеята ти не могат да са по-дълги от 15 минути. Пишете, ако вие имате Motorola и не ви е така, как сте го оправили смисъл или какъв телефон е вашия? Това Motorola е вашата марка. Аз мисля не искам да казвам. Като вие ще кажете пред един човек. Аз ще кажа пред колкото ме гледат. Не знам колко ме гледат. Опа. Този трик много. Обожавам го този трик. Просто сега нещо се бъгне и не може да го направя. Да, нека почнем с фактите. Не фактите. Мислям, например, пишете в коментарите на какви други игри да играя. Аз предпочитам, нали, следващата игра, която играя, да бъде на Brawl Stars. Следващата игра, която играя да бъде Brawl Stars. Окей, то свят ми е любимия. Да. Вие, например, ако искате някаква друга игра да играя, освен Brawl Stars, нали, Going Balls, защото в коментарите, аз имам доста игри, нали. Това ще се радвам да игра на някоя друга игра, обаче моля ви, не мислите да играя на Тока-Бока. Видвал съм Тока-Бока, не е моята игра, не е моята игра. Може ли да се опитам да взема не е моята игра, няма да играя на нея. Сега сигурно се питате кога ще направя Face Reveal. Ще направя Face Reveal на 500 абоната. Точно така, ще направя Face Reveal на 500 абоната. Ако искате бърз Face Reveal, се абонирайте и лайкнете видеото, ако си обичате майките. Да, точно така, лайкни видеото, ако обичате майка си. Сега... Не съм какво друго да кажа. Ще играем на Roblox. Ще играя и на Roblox, естествено. Няма да зарежа играта, все пак е много готина. Не че най-готината игра, има и хейтери. Има ли фенове на футбол? Ако има да пишеш долу в коментарите, искате ли да играте? Ако имам фенове на футбол, аз лично не обичам футбол.
Ако има футболни фенове, пишете в коментарите футболистите, кой ви е любимия футболист, Меси или Роналдо. Аз съм за Роналдо, не знам за вас. Аз съм за Роналдо, не знам. Ако вие харесвате Роналдо, да, просто си харесвате Роналдо. Какво друго да кажа? Питах се да взема това. В този канал няма да има много често видеоклипчета, защото... Знаете защо? Защото... аз съм при баба ми и този телефон стои само при баба ми, личен си ми е за при баба ми. Аз на баба ми не идвам много често на гости и... да знаете, можете да ме пишете и на английски, разбирам много от английски, но имайте предвид, че не съм, нали, най-разбиращи от английски. Имайте от това предвид. Така, ако ще пишете на английски, пишете, нали, някакво по-просто. Не знам дали казах, обаче, нали, ако ще играя на FIFA, ако имам нали, приятели тук, които ми гледат. Не знам дали, да, май го казах, мога да играя и на Minecraft, да. Воу, бро, вижте ли това? Събори се, при мене. Едно нещо е, аз на хората, които много малко съществуват, нямам чувство. Буквално единственото, много рядко се усмихвам. Гледал съм всякакви древни лавове, така нищо не работи. Аз много трудно се усмихвам и приятели, тогава съм на бели зъбки с приятелите ми. Брат, пробвал съм всичко. Много рядко се е смивам. Много рядко. Само ако приятелите ми, аз или някой друг, кажем глупост без да искаме. Само на това съм се разсмивала аз до сега. Аре, като за старто видео е сега да минем в това да спреме, защото не все пак е старт на канала. Мога да играя на Gyrosphere Evolution и на Gyrosphere Trial. Обаче не мога на Wild Throat на Gyrosphere Evolution. Обаче за хората, които не разбират за английски колкото мене, заглавията ми ще бъдат само на български език. Нали, играта ще бъде само и единствено на български език. И да, казах интересните факти, нали, които исках. Сега от мене
Така. Аре, от мене. Чао!